Скъпи приятели и почитатели на вечната музика, поради усложнената епидемична обстановка, преустановяваме временно записването на нови предавания. Повторенията на вече излъчени предавания можете да гледате всяка събота от 17 часа по БНТ1. Класацията музикално събитие на месец ноември продължава в сайта на БНТ. Номинации за музикално събитие на годината – вечната музика месец ноември. Категория джаз. Концерт на Авишай Коен Трио. 7 ноември – Пловдив джаз фест. Юбилеен концерт на Христо Йоцов. Заедно с биг бенда на Българското национално радио. Диригент Антони Дончев. 12 ноември – първо студио на БНР. Категория класика. Концерт рецитал на професор Стефан Попов, кавалер на виолончелото и Сергей Редкин пиано. 21 ноември. Държавна опера Бургас. Примадонна, Донна, Донна. Концертен спектакъл с участието на солистките Мария Маджарова, Нона Кръстникова и Йоана Кадийска на рояла Мира Искарова. Електра. Опера от Рихард Штраус. Премиера. Диригент Еван Алексис Крист. Режисьор Пламен Карталов. 26 ноември Софийска опера и балет. Можете да подкрепите любимото си събитие, като гласувате до 15 декември на сайта на БНТ.